Как започна кариерата ти в L-Control? Преди малко повече от 2 години започнах работа в работилницата за производство на ел-табла. Занимавам се с асемблирането и управляването на ел-табла, главно за индустриално предназначение. Работил съм в различни екипи на компанията. От 4 години съм част от екипа на работилницата. Какво не знаят хората за твоята работа? Не знаят, че в изработката на едно табло често има километри проводници и стотици връзки, от които зависи безопасната работа на съоръжението, за което е предназначено. Често хората не осъзнават колко работа и внимание към детайла изисква изработката на едно електрическо табло. Какво ти харесва най-много в работата ти в L-Control? L-Control ми даде възможност да работя по отговорни проекти заедно с опитни специалисти. Самата работа и екипа. Възможност за развитие, добри условия на труд, комуникация и обратна връзка с ръководството. Добра работна атмосфера. Най-много ми харесва, че работата ми има реално значение. Тя осигурява безопасността и надежността на електрическите табла. Как се промени ролята ти от тогава до сега? В течение на времето, придобивайки повече знания, опит и умения, започнаха да ми се възлагат повече отговорности и по-интересни и сложни задания. Днес, освен ежедневните задачи, участвам и в решаването на по-сложни казуси и споделям опита си с колегите. Какво ново научи в L-Control, с което се гордееш? Научих доста неща, свързани с енергетиката. Научих се да бъда по-прецизен, по-уверен в разчитането на електрически схеми и проекти за производството на ел-табла. Научих колко важни са детайлите и отговорността в нашата работа. Какво те мотивира всеки ден? Мотивираме възможността да израствам като професионалист и работя в екип от хора, които си помагат и споделят общи ценности. Въвеждането на нови технологии и добри практики, положителното отношение между различните отдели във фирмата. Какво прави L-Control специално място за работа? Добрата организация доказала се във времето, подбора на персонал и техническата обезпеченост. Чувствам се оценен и подкрепен от ръководството на компанията и от колегите си. Как би описал екипа с една дума? Сплотен. Добри професионалисти, с които имаме чудесни взаимоотношения. Какъв съвет би дал на новите колеги? Да не спират да се информират и да учат нови неща, защото знанието е сила. Да бъдат любопитни, Да подхождат сериозно всеки ден към работата, да разчитат на по-опитните колеги като нас. Ние сме насреща.